На финала сме на една нелека кампания. Кампания, която извървяхме заедно. Кампания, която доказа, че сме партия със собствено лице. Лице, което хората разпознаха. Ние не казахме много сме, но казахме ние сме различни от другите. Никога не казахме най-добрите сме. Просто казахме какво сме свършили. Не казахме ние сме навсякъде, но там, където бяхме, нямаше нужда да обясняваме кои сме. Хората ни познаваха и то ни познаваха по свършената работа. Не обикаляхме денонощно телевизионните екрани и студия, но бяхме на място, сред хората. И в Северозапада, и в Подбалкана, и във Варна, Добрич, Шумен, Силистра, Велико Търново, Хасково, Пловдив, във всичките 28 области на Майка България. И затова за нас са важни не социолозите, важни са хората. И навсякъде казвахме, ние сме хора на действието, а не на приказките. И в тези 30 дни, скъпи приятели, докато всички други говориха какво ще направят, ние припомняхме какво сме направили. И в цялата кампания дадохме едно единствено обещание. Както сме работили тук, така ще работим и в Европейския парламент. Защото нашите кандидати не влизат в политиката, за да правят биография. Те са хора с биография. Те са екип от професионалисти. Те са отбор от самишленици. И този отбор има своя естествен лидер. Има своя силен и енергичен водач. Господин Валери Симеонов, номер 1 в листата Коалиция Патриоти за Валери Симеонов и под номер 1 в изборната бюлетина. Да го аплодираме! Скъпи сънародници, скъпи съмишленици, скъпи братя и сестри, скъпи мои съграждане! Тук сме в навечерието на европейските избори и това, с което искам да се обърна и към вас, и към цяла България през телевизионните екрани, една кратка история на съвременния патриотизъм. На съвременния български патриотизъм, който започна от светлата личност на Николай Хайтов и намери пристан в Бургас. Защото зората изгрява от изток, а в България патриотизма също изгря от изток, от Бургас. От недрата на родолюбивата телевизия СКАТ започна възраждането на истинския съвременен български патриотизъм. Действения патриотизъм. Патриотизмът, който дава резултати. Искам да ви припомня, че докато бяхме една шепа ентусиасти и съмишленици в телевизия СКАТ, ние се борехме с местните неправди, но се борехме и за каузата на патриотизма в национален мащаб. Защото тук, от Бургас, започна първото патриотично предаване Час по България, на което кръстник беше Николай Хайтов и се водеше от лека му пръс Божидар Димитров, големият историк Божидар Димитров. С ваша помощ, с вашите гласове, от тук тръгна и влизането на първата патриотична партия в българската политика. От Бургас. И когато истинските патриоти от телевизия СКАТ влязоха в политиката, веднага започнаха промените. За съжаление, паметта на хората е къса. Но всички вие съмишленици, мои съграждани, съм сигурен, че си спомнете далечната 2008, а може би не толкова далечната 2008 година,
когато първите патриоти в Бургаски общински съвет организираха референдума срещу гибелния проект Бургас Александруполис. Този референдум в последствие беше поднет и продължен в Созопол, в Поморие и накрая успяхме да отменим този проект, който заплашваше цялото Южно Черноморие, туризма, поминъка на цялото Южно Черноморие. И тази наша активност се увенча с успех. Този проект изчезна от политическата действителност, от икономическите хоризонти и прочие алабализми, с които му надуваха платната на този пагубен проект. Няма никога да бъде построен. Никога. И слава Богу. От тук искам да ви припомня, започна и първия случай, в който бяха забранени последователно две последователни джамии, които първата трябваше да бъде построена в Медаруни, както си спомните, а втората беше започната на суров строеж в квартал Победа. Но пак, тая шепа хора, които бяхме в Бургаски общински съвет, успяхме да прекратим и да ги премахнем. И това е факт. Ние бяхме хората, които организираха кампания за премахване на кървавата чешма край село Трънак, която беше издигната в памет на терористите, заложили взрив в вагона за майки с деца край Буново 85-та година. На тези изверги, тези зверове им бяха направили паметна чешма с плоча. И тук от нашите редове е достойният човек Милен Ненчев, тогавашния началник на РДНСК, който с наше съдействие и помощ премахна тази чешма. И това също го помните всички, надявам се. Бургас е първата община, която премахна арабско-турските имена и наименования на своите местности. Спомняте ли се го това? Ето зад мен е доблестната представителка на Националния фронт за спасение на България от Стара Загора, която тогава беше общински съветник, сега е областен управител. И в Стара Загора, втората община в България, в която се примахнаха арабско-турските наименования на всички местности. И това пак е дело на Националния фронт за спасение на България. Пак от Бургас тръгна битката, тежката битка за спасяването на имотите, историческите държавни български имоти, за които имаха претенции от главното мефтийство, така наречените вакъфски имоти, които почти бяха подарени на главно мефтийство след един безпрецедентен натиск на турската държава. Но от тук, от Бургас, с рейсове, с ваша помощ, сигурен съм, че тук има и хора, които тогава пътуваха с нас. Отидахме в Ямбул, направихме поредица от митинги пред съдебната палата срещу даването на безестена, защото за него имаха претенции главното мефтийство. Успяхме да прекратим тези попълзновения. Същото направихме и в Стара Загора, от тук, от Бургас, съмишленици от другите структури на Националния фронт за спасение на България, от Източна България. Отидахме, направихме няколко митинги в Стара Загора и там успяхме да ги спрем. И по този начин се получи една вълна на съпротива, която не позволи никой български съд да подари бивши вакъфски имоти на главно мефтийство. Това също е наша победа на Националния фронт за спасение на България. В Бургаски общински съвет, по наше предложение, пак на тая шепа хора, за първи път в България беше успешно прието решение за признаване на турския геноцид спрямо арменския народ. Нещо повече. Бургас е единствената община в България, в която е признат турския геноцид и спрямо българския народ. И аз съм сигурен, че рано или късно този геноцид спрямо българския народ през 500-те черни години на турско робство ще бъде признат от българския парламент. Рано или късно ще стане. Искам да ви припомня и някои
тежки моменти, на тежки битки, когато сме спасили човешки съдби. Пак Националния фронт за спасение на България, същите тези хора, които са зад мен, и вие, хората от Бургас, на които се прекланям. Ако си спомнете, такава беше акцията по спасяването на доблестния граничен полицай Михаил Цонков, който застреля и уби турски бракониер в териториалните води на България. Долу, близо до Резово, в района на Резово. Спомнете ли си? Спомнете ли си подписката, която направихме? Над 120 000 подписа събрахме тогава. И благодарение и най-вече на моя приятел и съратник Валентин Касабов, който проведе редица предавания, организира по телевизия СКАТ и натиск върху прокуратура и съдебна система, натиска и заплахата срещу него бяха отстранени. Той беше спасен. Този млад мъж вече има семейство, има и деца. По същия начин, пак след една масова организирана акция в подкрепа и събирането на над 50 000 подписа само в Бургас, ние успяхме да спасим и Петко Лисичков, ако си спомнете. Един също млад мъж, чиято съдба беше под угрозата да лежи в затвора, заради това, че в самозащита беше прострелял една известна бургаска мутра. И пак, благодарение на телевизия СКАТ, на подписката, която направихме, успяхме да спасим и неговата съдба. Мисля, че като най-пресен случай на хуманност и човеколюбие, което е дало резултати, можем да си припомним и случая с шестимата моряци, които бяха задържани в град Наплио, Гърция, с обвинение за контрабанда на цигари. Несправедливо обвинение, защото цялата контрабандна акция беше организирана от собственика на кораба, а не от моряците, които си вадят хляба. Хора все пак бяха и на години. Шест човека. Шест български съдби. За тези шест български съдби тогавашното правителство, няма да казвам на кого е, и тогавашният външен министър не проявиха абсолютно никакъв интерес. Въпреки, че писахме писма, молби, ноти и какво ли още не. И тогава ние се принудихме с наши средства да платим гаранциите на тези хора, съдебните гаранции, да наймем адвокат, да заплатим разноските по делото и в крайна сметка те бяха освободени и се върнаха в България. Шест български съдби, шест български семейства. Не знам, може би си спомнете, с това ще приключа нашата дейност, нашите победи, бих казал, в периода, когато бяхме общински съветници в Бургаския общински съвет, но няма да забравя да спомена и изключително неприятната борба, която водихме, срамна бих казал, срамна за Бургаския общински съвет, борба, за да наложим изслушването на химна на Република България преди началото на всяка сесия. Сега, на всяко заседание на Бургаския общински съвет, в началото се пуска химна. Но съм сигурен, че почти никой от общинските съветници не се спомня, че и това е било резултат на битка, на огромно напрежение, неприятни квалификации, обиди по медиите и така нататък. Но ние успяхме. И с това аз ще приключа. Има много други постижения, които моите колеги в Бургаския общински съвет са постигнали и сега в момента постигат. Но ние отворихме нова страница в политиката на България, в местната политика. Защото преди това имаше безлични общински съвети с безлични общински съветници, които караха мандат след мандат, втори, трети, четвърти и нищо друго не правяха, освен да се грижат за собственото си благополучие и благосъстояние. Точно за това годината 2007, когато влязахме в Бургаския общински съвет, е знаменателна, защото от нея започна епохата на присъствието на истински патриоти в политиката. Не само в Бургас, и в цялата страна. Така беше. 2014 година
ние влязахме в Народното събрание. Тогава започна пък нов етап за Българското народно събрание. Защото буквално на третия месец успяхме да прокараме, на четвъртия месец, извинете, успяхме да прокараме решение за признаването на арменския геноцид в национален мащаб. И го постигнахме. Въпреки че съпротивата беше огромна и това решение се въргалеше, търкалеше се, събираше прах в деловодството на Народното събрание в продължение на 9 години от преди това. Но когато ние влязахме в Народното събрание, успяхме да го прекараме. А това е знаково, защото това е първата крачка, както ви казах вече, към признаването и на геноцида спрямо българския народ. Защото това го изисква историческата правда. Изисква да бъде признат геноцида спрямо българския народ в петвековното турско робство. И както ви казах, ние ще продължаваме да се борим това да стане. След това ние успяхме и там да прокараме решение за изслушване на химна на Република България. Да, някак си на пръв поглед изглежда нещо дребно, нещо естествено, но не е така. Можете ли да си представите, в Народното събрание, преди нашето влизане, не се изслушваше химна. Сега се изслушва в началото на всяка сесия. Пак след нашето влизане, 6 или 7 месеца след влизането ни в политиката, в националната политика, чрез Народното събрание, с наши усилия, с нашето настояване, беше променен изборния кодекс и тогава успяхме да ограничим броя на секциите в Турция на 35. До тогава под 100 секции се отваряха и нагоре и нашите изселници променяха вота на народа избори след избори. И на местни избори, и на национални избори за Народно събрание. Но това, когато влязахме, ние успяхме да го направим. Ние бяхме хората, които прокарахме решението за изграждането на ограда по границата с Турция. И тази ограда вече е факт. И вие най-добре знаете, вие, моите съграждани от Бургаска област, колко е важна тази ограда. Спомнете си случая с Валкан Хамбарлиев. Нали го спомнеш, господин Манев? Младия граничен полицай, който простреля афганистанец под Вълчанов мост. И тогава пак му бяха подготвили една вендета, българското правосъдие в кавички. И пак с спешни маневри, с политически натиск успяхме да го спасим. Иначе щеше да има съдбата на Михаил Цонков, да го влачат с години по съдилища и по разпити, и по прокуратури и така нататък, и по арести. Но искам да ви припомня, че това бяха времена, когато през сухоземната граница, така наречена на България, през границата в Странджа, всяка нощ преминаваха по няколко стотин бежанци. По няколко стотин. Всичко това вече е минало благодарение на оградата. Повече няма какво да говоря. България е най-малко засегната от мигрантския поток. Точно благодарение на тази ограда и на доблестните действия на българските граничари. Това е и оградата, която спира движението на диви и домашни животни, които пренасят непрекъснато зарази от Турция, в която е безобразна ветеринарната обстановка. Но знаете, че мине не мине и през една-две години се изтрепваха цели стада. Изтрепваха се всички животни на Странджата поради това, че или навлязла синя пъпка, или навлязла шап, или навлязла чума. Слава Богу, от как е построена оградата, и заек не може да премине. Казвам ви го от първо лице единствено число, защото аз съм присъствал на изграждането на тази ограда и я знам много добре. Какво може да мине и какво не може да мине. Естествено, в кръга на шегата, единственият, който да мижа, може да преминава през дупките на оградата, е Елена Йончева. Това в кръга на шегата, знаете, че заради нейните клевети аз съм я дал на съд, на прокуратура и там всеки ще се носи отговорност за лъжите, които разпространява. Но освен оградата, която е пак заслуга на Националния фронт за спасение на България, след влизането в Народното събрание, искам да ви припомня и успехите, които имаме след влизането в изпълнителната власт. А това са, например, установяването на ред и тишина
по Черноморието. Не е нужно да ви убеждавам. Вие най-добре знаете какво беше и какво е. И то не е само на Слънчев брег, не е само Созопол, не е само в Свети Влас, а и в Бургас. Защото, може би, някои от вас са били потърпевши от силните децибели, хаотичния шум и музика, които се разпространяват от Северния плаж и от Сарафово. Но и там успяхме да наложим да вкараме някакъв ред, макар и много трудно. Но ние показахме, че държавата е по-силна от мутрите. Ние показахме, че заведенията на мутрите не са неприкосновена територия за проверки. Напротив, в пълен състав на всички институции, под мое ръководство, извършвахме всяка нощ проверки, докато не влязаха в релси. И ефекта от тези проверки, които бяха иронизирани от националните медии, се измерва в стотици милиони левове. Не си хвърлям думите на вятъра. Стотици милиони левове. За 17-та и за 18-та година повече, отколкото за 16-та година. И това се дължеше точно на засилените проверки и на въвеждането на ред по курортите. Но това също сме го направили и го оставяме за себе си. Следващото наше постижение беше това, че ние подадахме ръка на дребния български бизнес, на предприемчивите българи, които с семейен бизнес, с семейни фирми се опитваха да се преборят с конкуренцията и с незаинтересоваността на държавата, която не само, че не им помагаше, а опитваше и да ги унищожи в угода на големите олигархични фирми и собственици. Такъв беше случая с ракиджиите, такъв беше случая с търговците на горива и бензиностанции, такъв беше случая с търговците на плод и мляко за училищата, такъв беше случая с земеделските земи, да не ви ги изброявам. Но ние показахме, че сме партия, действително на дребния бизнес. Партия, която мисли и милее за хората, които работят и изкарват своята прехрана, осигуряват работни места и си плащат данъците на държавата. Всички други партии само претендират за това, но не го правят. Нещо повече. Когато гласувахме законопроекти в защита на тези браншове, в Народното събрание бяхме сами. Бяхме само те 9 човека от Националния фронт за спасение на България. Всички останали бяха с големите играчи. Ние бяхме и хората, които се противопоставиха на хазартната мафия. Ние подготвихме и внесохме законопроекта за хазарта, в който наложихме ограничения върху рекламата на хазарта, която реклама непрекъснато промива мозъците на нашите сънародници, особено те, които им са по-слаби. Ангелите търкат като побъркане талончета, пирамидки, маймунки, не знам още какво, с мечтата, дай Боже, да спечелят голямата награда, да си оправят живота. Само, че не мисля, че в този хазартен сектор се въртят над 1,5 милиарда, от които само няколко стотин хиляди се връщат като печалби. Всички други пари отиват в джобчетата на големите играчи. Те големите, които са наследници на онези страшните имена от близкото минало 90-те години. Само, че само ние имахме куража да се противопоставим. Ние бяхме хората, които подадаха поредица от сигнали срещу безобразията на туристическия министър, срещу безобразията на магистрати, включително и бургаски, да не казвам, да не назовавам имена, срещу кметове. Да, 2018 година имаме няколко подадени сигнала срещу вече национално известния Панайот Рейзи. Да, имаме подадени сигнали. И все още прокуратурата се мотае. Странно, обаче колко е бърза в някои други случаи прокуратурата. Но ние бяхме хората, които имахме смелостта да се изправим срещу всички неправди и да казваме истината такава каквато е, независимо дали боли наши коалиционни партньори или опозицията. Но, както съм казал, ще го повторя, боли не боли, това е истината. Но само Националния фронт за спасение на България си го позволи това нещо. И с това показва, че е различната партия в българската политика. Ако някой
се запита защо цената на тока вече пета година, на тока за бита, не се променя и не може да се досети какъв е отговора, аз няма да му го дам, нека още малко да помисли. Но това е наша битка. Всички тези битки, всички тези успехи, които сме постигнали, сме ги направили, защото имаме кауза, защото сме създали партия с идейни принципи, партия на идеята, а не партия на ползата. И защото за нас девиза е България над всичко, а не както другите партии казват, да не цитирам, но нашата партия над всичко, пък България после. Да, да оправим нашата партия, пък после ще оправим България. Националния фронт за спасение на България, както ви казах, и влизайки в Общинския съвет Бургас, и влизайки в Народното събрание на България, показа нов модел на водене на политика. Политика на истината, на справедливостта, политика на борбеност, последователност, смелост. Същото ще направим и в Европейския парламент. Но за това не е нужна вашата подкрепа, подкрепата на нашите, на първо място нашите съграждани от Бургас. Тя ми е най-скъпа тази подкрепа. Но използвам ефира на медиите, за да отправя своят апел и към всички българи. Ако искате да подкрепите истинските и действени патриоти, патриотите, които поставят родината над всичко, гласувайте с номер 1 на 26 май. Това е изборът на България. И това, което сме направили в Бургаския общински съвет, това, което сме направили в Народното събрание, ще го направим и в Европейския парламент, колкото и малко да бъдем. Да живее България! А сега е редно да представя и моите съратници. По реда, както са в листата, госпожа Гергана Микова, областен управител на Стара Загора. Благодаря ви. Щастлива съм, че съм тук. Щастлива съм, че съм сред всички тези достойни хора, които намериха място в нашата листа. Да, ние не сме професионални политици и точно в това е нашето предимство. Защото не сме професионални политици, но сме хора с професии. Хора, които имат какво да направят, които са показали какво са направили, хора, които наистина имат биографии. Всички ние можем да говорим прекрасни думи. Убедена съм. Но не е нужно да се говори прекрасно, трябва да се действа по този начин. Понякога е много лесно да редиш красиви фрази. Много по-трудно е да прокарваш дира в тъмнината, като говориш истината. Много по-малко са хората, на които им харесва. Но аз съм убедена, че ще дойде момент, в който това ще бъде оценено по достоинство. Защото само така ще заемем своето наистина достойно място. И не просто в Европа, а в света. Следващия кандидат за Европейския парламент няма нужда от представяне. Казва се Валентин Касабов, но все пак да му дадем думата. Благодаря ви, че сте тук. Благодаря ви, че ви има. Защото патриотизма преди 20 години започна тук, Бургас. От изгрева на слънцето, от душите на бургазлии, от сърцата на бургазлии и от духа на един голям българин, който се казва Валери Симеонов. Правим следващата крачка извън България към Европа, за да кажем на Европа, че идват истински българи. Онези, които носят духа на България, онези, които носят духа на Тервел, носят
онова, онзи пламък на всички онези деди, които сътвориха България. А сътворението е във всяка една българска събудена душа. И благодарение на телевизия СКАТ, благодарение на Валери Симеонов, тези души вървят като армия, за да носят светлината. Така както в древни времена, древните българи истински сме носили светлината на стара, нова Европа. Ето това сме ние. Благодаря ви още веднъж и Бог да пази вас и майка България. Да пребъде! Ивайло Вагенщайн. Благодаря ви, господин Симеонов. Благодаря на всички вас, които отделихте време да бъдете с нас. Позволете ми да използвам символиката на тази спортна зала и добавя пред господин Симеонов, че съм горд да бъда част от този отбор. Това, с което искам да ви призова, е в неделя да бъдете страшно мобилизирани, отговорни и мъдри, такива каквито сте, да направите своята подкрепа, да окажете това, което ни е необходимо, сила и твърдост, за да можем да покажем на Европа кои сме ние и какво можем. Благодаря ви още веднъж. Венера Тодорова. Добър вечер. Станахме свидетели на една доста динамична, доста прекрасна кампания, бих казала. На много места се срещахме с препълнени зали, с хора, мислещи като нас, наши симпатизанти. И смятам, че мога да кажа вместо думи и действия, сега сте вие, действайте и в неделя изберете номер едно. Благодаря ви. Председателя на нашата коалиционна партия Средна европейска класа, господин Георги Манев. Значи, искам да споделя с вас толкова много неща. Ние винаги сме били рамо до рамо с Национален фронт за спасение на България, с господин Валери Симеонов. Толкова много неща Национален фронт за спасение на България прави, че много по-лесно на нас не е да създадем средна класа с европейски стандарти в България. Защото той се бори именно точно срещу олигархията, срещу мутрите, срещу хората, които взимат нашите общи благини и до сега няма европейски стандарт на средна класа в България. Това, което е и нашия слоган. Затова ние винаги сме до по-голямата партия, разчитам на младите гласове, на нашите симпатизанти и надявам се да покажем един добър резултат, такъв, че много социолози да се очудят. Благодаря ви. Господин Йордан Апостолов, депутат от 44-то Народно събрание. Уважаеми бургазли, скъпи сънародници, нека да изпратим най-достойните от нас, именно водача на нашата листа, господин Валери Симеонов, там, където му е мястото, за да може да срази всички врагове и да си спомним кой спря арабското нашествие покрай стените на Константинопол и Хан Тервел. Нека да имаме такъв достоен човек, който да тича пред вятъра, а не след него, за да може да бъдат защитени националните интереси на България. Да имаме представител, който да може във всеки един момент да бие камбаната и да показва правия път за развитието на стара Европа, която в момента е обвита в бурки и джамии.
Да живее България и призовавам ви да гласувате с бюлетина номер едно. Димитър Канариев, председател на управителния съвет на Асоциация Българско Черноморие. Добър вечер и от мен. Имам чест да съм част от тази прекрасна листа. Благодаря на господин Симеонов и неговите колеги за доверието. Както чухте, аз съм председател на Национална асоциация Българско Черноморие. Нашата асоциация се занимава с защита права върху частна собственост, дребен бизнес, развитие. Знаете, че няма как да имаме пазарна икономика без основния фундамента. Малкият, дребният бизнес и правата върху частна собственост да бъдат защитени. Ние се борим с административния произвол и с рестрикциите именно върху малкия бизнес. В лицето на господин Симеонов и неговите колеги в Народно събрание намерихме сериозни и стабилни поддръжници, сътрудници и затова подкрепяме с все сърце тяхните действия. Бих искал да се обърна с вас с призив да помислите добре, трезво, гласувайте мъдро в неделя, призовете всички ваши близки да гласуват с номер едно в бюлетината, защото ние сме изправени пред исторически владел. Едва ли историята ще ни позволи повече инертност и мутане. Европа е поставена пред много, много сериозни предизвикателства. Вярвам, че колегите в тази листа са достойни и имат качествата да защитат по най-добрия начин националния интерес на България. Гласувайте с номер едно в неделя в бюлетината. Благодаря ви. Мариана Левтерова, секретар на Контролната комисия на Националния фронт за спасение на България. Добра вечер! Благодаря ви, че ни уважихте тази вечер. Искам да ви призова на 26 май да излезете и да гласувате за патриоти за Валери Симеонов, да не подценявате тези избори и да осъзнаем, че имаме нужда от такъв човек като господин Валери Симеонов, който винаги е доказал с действия, не на празни, с празни приказки, че е отстоявал интересите както на българските граждани, така и на малкия и среден бизнес. Затова ви призовавам на 26 май излезте и гласувайте с номер едно в интегралната бюлетина, за да се преборим заедно за бъдещето на България. Благодаря ви. Йордан Иванов, член на ръководството на Средна европейска класа. Здравейте, приятели и симпатизанти. Искам да ви призова на 26-ти да гласувате с номер едно за коалиция Патриоти за Валери Симеонов, защото това са, в тази коалиция са две партии, които са доказали, че действат, а не говорят. Единственият начин да върнем младите хора в България, моите приятели, вашите деца и внуци, е да създадем средна класа в България с европейски стандарти на живот. Само по този начин те ще се върнат. Затова на 26-ти гласувайте с номер едно. Благодаря. И накрая господин Славчо Атанасов, депутат от настоящото Народно събрание, бивш кмет на Пловдив, на община Пловдив, и това е единственият човек, на който забранихме да използва преференции, защото ще ни изкърти всичките, целият Пловдив и областта ще гласуват за него. Братя и сестри от Бургас, винаги съм обичал да идвам във вашия велик град, града на апостол Карамитев, градът на Георги Калоянчев, градът на поетеста на Бог, великата Петя Добарова, която завинаги остана на 17 години, града на духовността. Защо ви го казвам? Защото ние пловдивчаните винаги се гордеем, че сме културната столица на България. И единствено вашия град ни оспорва това място. Защото аз смятам, че двата велики града в културата на България са те. Пловдив и Бургас. Затова просто този град, когато дойда, има излъчване. Излъчване до духовност. То просто се усеща от всеки камък в този град, от морето, разбира се, и така нататък.
Сега ще ви кажа нещо, което мен просто ме изуми, въпреки че и аз с политика се занимавам от далечната 92-а година. Когато ударихме мутрите по морето, знаете, в това райско място, в което живеете, разбира се, и най-големите крадци, мошенници и буклуци опитват да го овладеят. И когато, благодарение на господин Симеонов, ударихме точно най-силните мутри, където са на морето, разбира се, и когато ударихме хазартния бизнес, не, тук ще поправя господин Симеонов, 3 милиарда, господин Симеонов, не милиард и половина, 3 милиарда годишно е този бизнес. И когато ударихме и него, и аз като, няма да скрия, като врял и кипял в политиката, отирах при него и му казвам: шефе, викам, дали ще издържим на целият този натиск, на тези могъщи врагове, които вече си заобградиха от всякъде. От едната страна хазартен бизнес за 3 милиарда, от другата страна мутраци по морето и по София, които са свързани, които имат заслуги, ще го кажа в кавички, наши колеги политици в парламент. Знаете ли какво ми отговори той? Тези думи никога няма да го забравя. Славчо, това е нашата съдба, това е нашата мисия, ние сме изградени от това тесто. Няма да се плашим, ще вървим напред. И виждате какво се получи все пак. Но ние продължаваме да вървим напред. Човека, най-големия куриоз в политиката, да го знаете от мен, ще ви го кажа, защото той има известна скромност и не ги казва тези неща. Човека, който подготви за майките с увреждания целият пакет от закони, с които парламента после гласува, беше той. И какво се получи? Какво се получи? Тези, които ги изброих, хазартния бизнес и мутрите, владеят над 90% от медиите в България. Очерниха го чрез медиите, направиха го най-големия дявол в България. Но ние сме загубили една битка, ние сме загубили войната. Да го знаете. Както той каза, ние сме от друго тесто. И за това ще продължим. Ще продължим да се борим. И накрая ще завърша, бях много дълъг, но съм развълнуван. Накрая ще завърша с един случай, който края на краищата прави тотална характеристика на нашия лидер. Нарича се пак човек на изкуството, аз там имам слабост. Нарича се Павел Попандов. Велик актьор, безспорно. Не е наш симпатизант. Не е симпатизант и на тези сегашните политически сили. На времето отдавна беше седесар. Но се разочарова човек. Но той си остава велик актьор. В сутрешното предаване по канал 1 той каза едни знаменателни думи. Когато отново вашето Черноморие започна да се изграждат на самия плащ нови хотели и направят на луди всички, все пак съм бил кмет 8 години и знам какво е подпорна стена, какво са наливани на основи за хотел, правят на луди всички цяла България. Ама то вика, тук стоим подпорна стена. Какъв подпорна стена строите, бе, строите на плажа нов хотел? Това и даваха кадри по телевизията, Попандов каза знаменателните думи за него. Докато беше Валери Симеонов вице-премьер, такова безобразие никога нямаше да стане. Е, какво повече за този човек? От тук нататък имам една голяма молба. На социологически изследвания не вярвайте. Още Чърчил, който изобщо ни не обича, но все пак не е бил глупав човек, казва три думи. Има три вида лъжи. Малка лъжа, голяма лъжа и социология и статистика. Особено преди избори. Опитват се да ви разколебаят и да си кажете, бе, няма смисъл да ходим да гласуваме. То е ясно резултатите какви са. Молбата ми е, отивайте на 26-ти, приятели, познати с бюлетина номер 1, защото това са почтенни хора. Нито един от тези хора не е крал народа си и държавата. Никой един от тези хора не е корумпиран. Това го гарантирам. И го гарантирам и за себе си, защото все пак бях 8 години кмет, но дори и най-големите ми врагове в Пловдив ни казват той кради.
И да, наистина, ни откраднах нито една стотинка. Направиха ми 198 ревизии и всички те завършиха, няма установени нарушения. На сегашният ни кмет направиха 2 ревизии и вече в специализирания съд, където са за най-големите престъпления. За 8 години 2 ревизии, за мен за 2 години и половина 198 ревизии. За Гинес. Но такива сме, както каза Валери Славчо, ние сме от друго тесто. И имаме мисия. Затова победа, приятели, на 26-ти с номер 1. Благодаря на моя приятел Славчо Атанасов за добрите думи, за правдивите думи и за това, че той изрази това, което всички ние мислим. Благодаря, Славчо. А сега позволете да представя и нашите съратници, които не са между нас, но без които ние няма да можем да постигнем това, което до момента сме постигнали. И в бъдеще ще се ползваме от тяхната помощ, от тяхната безрезервна подкрепа и сътрудничество. Това са останалите депутати от групата Националния фронт за спасение на България в 44-то Народно събрание. Това е господин Георги Колев. Моля да ставате, за да ви видят. Това е нашия съгражданин Християн Митев. И другия наш съгражданин Петър Петров, който е седнал на другия край там на залата. Също така искам да изразя подкрепа на хората, които изключително много помогнаха по време на кампанията и които са тук, въпреки високите служебни постове, които заемат. Това е Светлана Йорданова, заместник министър на здравеопазването. Валентин Йовев, заместник министър регионалното развитие на Република България. Румен Димитров, заместник министър на културата. Ангел Попов, заместник министър на транспорта. И Красимир Първанов, достойният заместник министър на енергетиката. Най-добри от всички. Скъпи съграждани, скъпи сънародници, благодаря ви за подкрепата. Ще разчитаме на вас, защото знаем, че гласувайки с номер 1, вие ще гласувате за България. Да живее България!
сега един подарък за вас. Славяна Странджа, Жечка Сланинкова ще изпълни популярни народни песни. И да благодарим за хубавите думи, които казаха тия достойни хора тук тази вечер, начало с господин Валери Симеонов. И нека призовавам всички на 26-ти да излезем и да гласуваме под номер 1. И сега за всички, нека моя поздрав бъде за вас. Химна на Странджа, ясен месец вече изгрява и после ще направим едно хорце. Купуването и продаването на гласове – престъпление.